Наталия Дамянова е на 20 години. Учи предучилищна педагогика, живее в Надежда и работи на бензиностанция като стажант. На бързата закуска, сандвичи, банички. Наталия никога не е подозирала, че ще стане известна с дежурство, което включва чистене на тоалетните. Тази чалка беше чантичката. Видях я, отворих я и я занесох на управителката Мария Трайзен. Наталия намира чантичка, в която се оказва, че има 17 000 лева документи и ключове. На шега си казвам, аз можех да ги взема, но никога не би го направил. В смисъл, аз ако си забравя портмонето някъде и после ми откраднат всички документи и парите ми да ми ги няма, много гадно ще се почувствам. Като направиш нещо лошо, после ти се връща. Както и за доброто. И това вярвам. Той се свърза с нас, попита дали случайно не сме намерили една чантичка и аз му казах, че има страхотен късмет просто. Мисля, че той не очакваше въобще да я намери тази чантичка и затова толкова много се зарадва. Остави ни 100 лева да се почерпиме целия екип и специално, нали, на Наталия даде пари. 100 лева са си 100 лева, нали, сега зависи, за нас са много. Много добре се държа човек. Аз не очаквах въобще нищо. Мислех, че ще дойде, ще си вземе с чантичката и просто ще си замине. Намирали съм много пъти тук документи, чанти с пари, разбира се, много по-малко. Винаги сме ги връщали, но не винаги имало такава реакция. Нали? Някой път хората казват благодаря и стават и си заминават. Друг път ни остават една кутия бомбони, трети казва само окей, нали, взима си и си тръгва. Различни са случаите. Наталия е студент, далеч от дипломиране. Първото желание ми беше английска филология и след това предучилищна и всичките там педагоги, които бяха на Софийския. Не ме приеха филология и затова просто смятам да продължа, не знам дали ще работя точно това, но поне ще завърша. Какво би работила? Искам да съм екскурзоводка. От МВР поощриха младото момиче за доблестната постъпка и от сега й казаха, че ако иска работа в полицията, със сигурност ще й намерят място. За BTV новините, Миролюба Бенатова.